place rouge était vide. Devant moi marchait Nathalie. Il avait un joli nom, mon guide, Nathalie. La place rouge était blanche, la neige faisait un tapis. Et je suivais par ses Братле, станала е издънка със Соня от застраховките. Какво правим? Моля! Какво ми молиш, брат? Да ходим да му режем главата. Няма да се занимавам. С колата ли сте? Не? Навънка дъжва ли, бе? Дъж, брат. Ай. Добре, ай, отиваме, ай. Брат, направо ми замръзнаха чуланите. Няма ли някой стар сак да му вземем колата, бе? Видя ли? Охо! Че хубава, а? Ела. Честито на печеливши. Момченце! Уй, бе! Качвай се. Те другое! Замръзна ми направо газа. Ай, че направо цял ден с този педерас, брат. Се занимаваме да ходим също на до вечера на вилата да сядаме, а? Този кола обаче е хубава. Да, меко вози, ама... Меко е. Час 15. Кой къш? На вилата? Почна да кажеш нещо, кой къш? Там му прави ли с итонга с блокчета? Блокчетата, да бе. Сега остана само от... Ама заветите, нали? Не е като преди да доходят. Тетеля става, брат, на сила са, виж. В този тут... Не бе, той си закрито е. То Там идва ли някой? умре, не. Няма. То с умренак направо в този тут. Ей, демония фанах в него. И сега отиваме го изривам направо целия. Ой, какви са те се? Сектара е. Сектизмус. Чакай, този да вземем да го смачкаме. Да взема по-шако, ли? Ай, сте този. Чакай, ще запаля се един теля. Тя нова, не ми е жал за момчето изобщо, обаче. Кой е пак? Твой телефон ли звъни? Не, бе. Явиш. Кажи, по бизнеса, не мога да говоря. Кой бе? Занимавам, абе, брат, отчет ми искаш да го карам до девеначек. В пълния ложкия комплекс. Цял живот с таки с педераски ало и после се замесваш, че... Ой, чакаш. Рода ми кога го прави, ей! Абе, рода, брат, аз ми ебам. Право на главата ми се качиха всичките. Чай, този да го кача на капака, мангал. Сега много престъпления за един ден, то се и сега той ще намери майстор. Там е обща. Не е на там. Сигурен ли си? Да, там е, на танчика. Провери всичко наред ли? Ти още ли мога да се усетя да те свалите? Аз всичко съм предвидил, няма да има проблеми, ще такова, ще го правим. Тези пари въобще няма да ги видяте. Ще кажем, се прехвърляме от едната сметка в другата и някъде по трасето с държане, защото няма как те се запорвали сме. Правиш подел. Застраховател подел. Попреш хората, брат.
Какво правим, бе? Кажи, има гледай като муклю. О, момчета, голям план. Няма момчета, няма момичета, паричките ни ги няма. Това е истината. Като лапна кинчите, добре, че беше, бе. Голям... Ти какво? Само за... Голям проблем е само. Аз не съм... Аз точно не мога да търпя, ти можеш ли? Само изслушай да ви кажа. Няма да изслушай. Не сме... Вижте парачки. нещо, момчета. Тук няма да се изправяш. Парите наистина ще дойдат. Какво стана, Май, кажи какво да та правим сега. Аз мога да разреша проблема, да искам. Май. Мога да го правим първо. Виж сега, спри да клечиш, бе. Проблема не мога да бъде разрешен по този начин. Няма да стане по този начин проблема. Брата, ще му чукам само. Не знам, че какво предлагаш. Чиху, бе. Какво предлагаш? Да го свършваме. Няма друг начин. Пробивам го, брат. Огън. Какво прави тук, брачет? Какво се, брат? Какво правиш тук, бе, братчет? То серият ми звънна преди малко, да ти казах. Какво прави този тук, бе? Какво търсиш тук? Какво търсиш тук? Откъде се пръкна, бе, братчет? Не, стой. Що ми се сопна преди малко, брачет, че телефона? Аз ти звънят на спирката съм на магазин, ще я взема, ще гледай. Имах работа, ти знам, че ела, не, моля те. Братчет, какво е този на масата, бе? Какво е станало тук, братчет? Моля ти се, какви... Спокойно. Всичко ще са. Ама и ти какво са такова, ще мога да разбера. Братчет, този човек защо те е легнал на масата? Не му стана добре при Как му приушава, братовче? Обади се, че не е добре и ние дойдохме, отреагирахме веднага. Хубаво, не е добре ти нещо, бе. Помогнахме му. Как така му помогнахте? Отървахме го. Че къде трябва? Къде си тръгнал? Към Девина аз съм тръгнал и брачет ми щеш да ма взема и той сега ми се сопна, аз на спирката бях и видях тук, че влизат и викам чакай да вляза, аз тук съм се застрахувал колата преди време. Извинявай много, моля те да простиш. Ще те закарам. Готов ли си? Познавам този човечец. Готов ли си? Добре. Успокой се, нека да тръгнем. Добре, няма проблем, добре. Хайде, спокойно. Тръгваме лека по лека и че ще си неща на време. За момчето няма да кажеш на никой, защото майка много ще се притесни, ако разбере, че е болен. Но той ще се оправя. Добре, обещавам. Ще оздрави. Айде, ставам. Мойче, я чакай малко в колата, не сега ждам. Добре. Мъчица, видя? Нямаме избор, брат. Съжалявам. Пътва? Ало, тука. Давай. Абе, брачет, нали щях да ма карате към Девин, бе? Ще закараме след малко. Какво място е, брачет? След малко ще закараме. Навънка, гледай каква мъгла. Имаме да свършим нещо важно. Каквото и нещо. Ела да говорим с теб отвънка за малко. Каквото и нещо. Чакай малко, когато... Много въпроси да даваш, братче. Ела да говорим. Да го изпратим? Ако мислиш, че е по-добре за теб, че там да гледаш. Ще го обиш ли? Брат.
Evo me, kučko! Brate! Как я мислите тая работа, бе, селяни? Как я мислите? Стой, бе, говедо! Ела тука, ела насам! Ела, бе, говедо! Ела насам, говедо! Отваряй багажника, свиня! Отваряй багажника! Отвори го, бе! Отваряй го! Влизай вътре! Влизай вътре! Влизай вътре! Влизай! Ще се ебавате с мене, а? Братовчет ми бил! Най-свидното! Аре, заминавай, фана! Червени рози, отново сме на гробаничи. Един коварен изстрел, ала чувам тропот. Дали смъртта за мен дойде? Бели птици и куршуми, капки вино в пръста над нас. Бели птици ще останат. Няма да ги видим в този час. Бели птици и куршуми, капки вино в пръста над нас. Бели птици ще останат. Няма да ги